Университетската многопрофилна болница за активно лечение Света Марина Варна получи дарение на УВ апарат за дезинфекция на повърхности и въздух от Европейската комисия. Роботът унищожава вируси, бактерии и други микроорганизми с ефективност над 99%, като има капацитет да дезинфекцира автоматично помещения от 2 до 2000 квадратни метра в рамките на 10 до 150 минути. Ултравиолетовата светлина на този робот е изключително мощна и ефективна. Това е тествано в лаборатории на няколко места по света, включително към Бостонския университет в Щатите, една от националните лаборатории там. Не се отделя никакъв озон при дезинфекцията с този робот и лампите върху него, така че дезинфекцията е безопасна. След като тя бъде привършена в дадено помещение, може веднага да се премине към работа, да влизат медицински персонал, пациенти, така че ефективността е много висока. Доцент доктор Цонко Паунов връчи благодарствено писмо от името на ръководството на университетската болница. За мен е от изключителна чест да благодаря на Европейската комисия от името на ръководството, от името на пациентите, от името на персонала, естествено от мое име, от името на звено противоепидемичен контрол. Навлизаме в нов етап от борбата с коронавирусната инфекция. Всяко средство в борбата с тази инфекция е от наша полза. За нас е изключително важно защитата на персонала, защитата на пациентите. Ние и за момент не се оплашихме пред лицето на пандемията. Сега с този робот, който е за дезинфекция на въздух и повърхности, ултравиолетова дезинфекция, дори стерилизация, ние ще се чувстваме още по-сигурни в нашето работно ежедневие. Областният управител на Варна изказа признателността си към всички лекари, здравни работници и администрацията за положените усилия в борбата с пандемията. Днешният ден е една поява за това, едно доказателство за това как европейската солидарност работи на практика. Искам да благодаря на дарителя Европейската комисия, също така и да изкажа признателност по отношение на датската фирма UVD Robots за това, че предоставя този изключително полезен продукт, който, както каза и доцент Пълнов, ще повиши сигурността, условията на работа за лекарите и спокойствието за всички пациенти в болницата. Благодарение на дарението от Европейската комисия, дезинфекцията в болницата има възможност да бъде осъществявана без човешка намеса, като по този начин ще се предпази здравето на персонала в лечебното заведение.